цъкаме Майнкрафт. Ей, сега излезе някакъв лут. Ама, не мога прочита. Мерси за лут иначе. Така, тази карта ми е една от любимите, защото е трудничка. Оу. Добре, двама умряха, обаче изписа само за едно убийство. Интересно. Може ли като играете CSGO да играете casual? Не, casual не играя. Casual си е загуба на време. Единствено това е за загравка, мога да се използвам, а? Не съм чак толкова добър, че за да загрявам. Палки, тука ще умреш, ако тръгнеш. Опа! Хи-хи-хи! Предсакан! Кога почна? Започва преди малко. Ехе! Тия пичове измряха, единствено аз и топалката не сме умирали. Леле! Трябва да го спивам този пичага. Опа, майте спипах! Палкото мря, лека по лека ще дам битове да си фарима. Мерси мен, лов за теб. Ей, фак. Чайте, че сам се прецакам. Фак! Имал е буст. Ended my kill streak. 9-9-7-5. Леле мале. Добре, поне се очертава да бъде интересно, няма да бъде лесно, така че трябва да се постарая малко повече. Тука няма как да оцеля тоя пич. И той вече остана с 4 живота. Здрасти, чичотишка! Топалката трябва да следим. О боже, тука къде се дянах? Олеле мале. О, добре, че тоя пич умря. Че не знам откъде щях да мина просто. Не знам, страх ме да вървя зад него. О, slow mode. О боже, messenger is calling me, fuck you! Ето пич умря. Yes! Палчице, къде се дяна? А, направи обратен, добре. Топич не умря ли, бе? Охо, той сега ще вземе буста. О, фак! Един от двамата... А, от кой умря? Мале. Чайте, че аз ще умрут! Сърби ме носа, това е лошо. Ще си изгася нета на телефона, защото откачам. Спри бе! Как да играя? И да цъкам на телефона, the fuck? Интернет, махи се! Не мога да си вдигна менюто! Арде! Ох, фърлям те! Шит! Кристиане, може! Лов за теб, мерси за лута. Гледай какво стана, Значи, всеки, който ми звъне по месенджер, от сега ще бъде блокиран, само да си знае. Какво направих аз тук, що? Мале. Единия пич го нокаутирах. Така. Отново се изравнихме с топалката. Отново.
пусна буста. Ретард. Леле, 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 леле. Хи-хи-хи-хи-хи-хи. Сега ще мъча. Ще те мъча и ще си го пазя. Упф, тоя пица съм уби. Да то... Ей, фак. Взе бустовица. Уоу! Баси джумпа направих тук, честно. Моля да мина обаче. Аа! Мразя се! Четири минути, 6-6. Леле, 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 леле. Ау! Тихомирка! Ужас! Ти си го убил! Смазната чалга! Задъра, как си мерси вчера? Защо махна саунда на чира? Защото постоянно да се чува това дразни понякога. И да, твърде много се чуваше в клиповете и заради това го махнах. Ау! Оооо. Тук обаче аз ще таковам. Ще имам проблеми. Добре, топалката умря! Супер, отново съм лидер. Олей! Топичко искам, мога да го убия. Така, меси на единия битмен. Абе, то мотор, какво прави тук? Така... така... върти се той, върти се, обаче някой ще изгори. Опа, само да не съм аз това някой. Добре, той ще вземе буста и трябва да внимаваме. Топалката има буст! Да не го използва за някой друг. И заковах се сам, бе! Нещо... днес... три пъти... само аз се провалих. Без никой да ме убива. Какво ми става? Шади чиро, мерси да чиро! Шадо лисицата, не съм лисица. Само и лисица не съм станал още. Кога ще има Hello Neighbor днес в 3.00? И бум! Как мога да играя с теб? Ами... GTA ли? За кое говориш? Мале... питам се да гледам чата и да играя. Но малко не ми се получава. Ииии. Дебне ме, дебне ме, само ме дебне. Къде бе? Спокойно. Той пичи му още малко живот, нали знае? Абе аз нямам... ай, имам буз. Добре, камите Suicide, браво. Браво! Пусти музика. Не, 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 после, после мога да пусна музика на другата игра, но на GTA няма да пускам. Мерси, Черенче. Играй мисии. Ще видим какво ще играем. Бай, бай! Оле, мале. Чакайте да се пазя, че... след няколко секунди всичко приключва. Не, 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 не! Мале, защо? Той не взе буста, добре. Ох, това е горния буст. Това е горния.
момента май няма буст, не знам. Кръгът ще почне се смалява. И това ме притеснява. Лошо! Много, много, много лошо. Прецакаме! Фак! Първи си пусна буста! Шит! Да, за GTA 5, мерси мен, ами...